Никой не ме е набрал. Никой не ме е набрал. Стартирай. Може да започваме. Българското правителство проведе заседание на оперативния щаб по въпросите на сигурността и миграцията в разширен състав и в спешен порядък във връзка с терористичните атаки от 13 ноември във френската столица Париж. Днешното заседание участваха, освен постоянните членове на щаба, премиера Бойко Борисов, главният прокурор Сотир Цацаров, заместник главния прокурор господин Сарафов, министрите Ненчев, Москов и Московски, ръководителите на ДАНС, НРСЕ и други специални служби. Анализът, който беше направен, показа, че очевидно последните събития застрашават системата за сигурност в Европа, но към момента за страната ни няма конкретни данни за непосредствена терористична заплаха. Въпреки това, общият анализ на ситуацията и глобалните процеси в Европа показват, че остават основните рискове от тероризъм и в тази връзка, с оглед на непрекъснатото им наблюдение, което провеждаме и ще засилим в следващите дни, планирахме няколко специфични мерки, които трябва да послужат за защита сигурността на българските граждани. Повишава се нивото на мерки за сигурност на всички важни стратегически обекти. Засилва се нивото на граничен контрол на външните граници. Засилва се полицейското присъствие на територията на цялата страна. Засилва се контрол на транзитния трафик на автомобилите и на лица, преминаващи през територията на България. И специално внимание се отделя на обезпечаването на масовите мероприятия и стратегическите обекти, обекти при които има съсредоточаване на голям брой хора. Обръщаме се към всички, които планират пътуване във Франция, да преосмислят необходимостта от това пътуване и сами да решат дали то е абсолютно необходимо с оглед на последните събития и мерките, които френската страна е предприела. Щаба следи внимателно обстановката и средата за сигурност и е в непрекъсната връзка и тясно сътрудничество с партньорските служби.